Здравейте! Аз съм доктор Антоанета Антонова, специалист съм по детски болести и темата, която ни е събрала тази вечер, е лято без диария и повръщане. Възможно ли е това? Ами, предстои да разберем през следващите няколко минути. За какво ще си говорим тази вечер? Ще си говорим за това какво, от какво се причиняват гастроентеритите, чието основни симптоми са разстройство и повръщане. Как можем да предпазим децата си от гастроентерит? Това е основният въпрос, който предполагам ви вълнува. И разбира се, ако вече така или иначе се е случило и детето се е разболяло с разстройство и повръщане, какво можем да направим? Как можем да го лекуваме вкъщи? Ами на тези и други въпроси, които вие сте задали, ще отговоря тази вечер. Първо, нека да отговорим на въпроса какво представлява гастроентерита и от какво се причинява той. Гастроентерита е възпаление на лигавицата на стомаха и на тънките черва. От какво се причинява гастроентерита? Причинява се от вируси, бактерии, паразити. Гастроентерита може да се причини от хранително отравяне, от диетични грешки и, разбира се, като израз на алергична реакция след употребата на определени лекарства и храни, разбира се. Тази вечер ще си поговорим за така наречените инфекциозни гастроентерити. Тоест тези гастроентерити, които се причиняват от вируси и бактерии. И защо през летния период е по-честа заболеваемостта с разстройство и повръщане, т.е. от гастроентерит? Ами следващите няколко минути ще получите отговори на този въпрос. Кои са вирусите и бактериите, които причиняват разстройство и повръщане? Има над 100 вида ентеровируси, които причиняват разстройство и повръщане при децата. Много са вирусите, бактериите са няколко, за тях ще говорим след малко, но вирусите са много прилепчиви. Много бързо става разпространението на тези вируси. И затова през летните месеци, ако едно детенце има такъв вирус с разстройство и повръщане и в контакт с още едно или две деца, вероятността и другите деца да се разболеят е много голяма. Защо? Защото вируса може да се разпространи по няколко начина. По фекално-орален път или по контактно-битов път. А какво правят децата, когато се съберат на детската площадка или пък около басейна? Ами, разменят си играчки, много често се докосват. А всичко това, което правят децата, е всичко, което поемат в ръцете си, да го слагат в устата. Слагайки го в устата, в слюнката, в която има достатъчно количество вируси, този вирус, полепвайки по играчката, отивайки след това в ръцете на другото дете, и ето ви заразяването. Така че начина, по който може вашето дете да се зарази от вирусен гастроентерит, са чрез замърсена храна, чрез замърсена вода, замърсени ръце и замърсени предмети, които детето е пипало. Какъв е инкубационният период? Тоест, колко е времето от момента, в който вашето дете е било в контакт с друго болно дете или пък е консумирало храна, която е заразена с този вирус? Колко е времето от контакта до появата на първите симптоми? Ами, може да бъде от няколко часа до 1-2 дни. Обикновено инкубационният период е много кратък. И първите симптоми са много силно общо неразположение. При вирусните инфекции понякога е характерна и обща слабост и болки по мускулите. Така че много често децата тогава съобщават, че ги болят краченцата, че ги болят ръчичките, защото те не могат да кажат, разбира се, когато са в периода, в който могат да говорят, не могат да кажат, че ги боли точно мускула. Тя ги болят краченцата. Едно такова общо неразположение. Разбира се, много често се повишава
и температура до 38-39, дори 40 градуса и заедно с това разстройство и повръщане. Разстройството и повръщането обикновено са съпроводени с подуване на коремчето, с болки в корема, с куркане на червата, т.е. едно много общо неразположение на детето. Кои са вирусите, които най-често през летните месеци причиняват гастроентерит? Това са ентеровирусите, казах, те са повече от 100. И другия вирус, който за съжаление е целогодишен, е ротавируса. Той е и най-чест. По клинични проучвания, около 95% от децата до 5 годишна възраст, в световен мащаб говоря, са се срещали с вируса на ротавирус, който причинява ротавирусната инфекция. В България, проучване, което е правено в Центъра по заразни паразитни болести, 30 до 40% от децата до 5 годишна възраст са носители на ротавирус, без да проявяват клинично заболяването. Но тези деца могат да разпространяват вируса. За ротавируса сме говорили, има много информация и в сайта Дечко.бг. Затова само ще кажа, че обръщам внимание специално на ротавирусния гастроентерит, защото той не е едно най-обикновено разстройство и повръщане, не е един най-обикновен гастроентерит, а той може да води след себе си много сериозни последствия за здравето на вашето дете. За разлика от другите вируси, тези над 100 вируса, за които ви говорих, за които няма ваксина, за ротавирусният гастроентерит има и ваксина. Тази ваксина трябва да се даде обаче до 6-я месец. След това няма клинични проучвания, а пък и ротавирусният гастроентерит е най-чест при деца до 2 годишна възраст и колкото по-малко е детето, толкова той протича и по-тежко. Така че, как можем да предпазим, въпроса, детето си от вирусен гастроентерит? Разбира се, изключително важно е да не се събира детето с други деца, които имат тези симптоми. Ние, родителите, обикновено сме отговорни към това, което правим и тогава, когато детето ни е болно, не го водим на детската площадка или не го водим на басейна, за да си поиграе там. Но, за съжаление, има и такива родители, които не винаги спазват тези правила. А пък и за съжаление, тези няколко часа инкубационния период, за който говорих, да кажем 2, 3, 4, 5, 6 часа или пък едно денонощие, през което вируса е в детето и той може да заразява, но все още няма клиничната симптоматика, този период е много заразен и детето, отивайки на детската площадка, отивайки на басейна в хотел, в който сте отишли да си почивате, той всъщност може да зарази и останалите деца. Така че в около детския басейн, там където децата плюят, пишкат във водата, знаете, и си разменят какви ли не предмети, вероятността детето ви да се зарази от вирусен гастроентерит става особено голяма. Така че трябва да съблюдавате това с какво детето се храни, тогава когато го изведете някъде и той иска да му купите нещо. Ако поиска плодове, които виждате, че са стояли много продължително време на слънцето, или пък ей така, без да са, имат, да са покрити и са стояли съвсем-съвсем открити, не е добре да ги давате на вашето дете. Без много-много добре да сте ги измили. Защото полепвайки по повърхността на плода, много лесно той може да попадне в гастроинтестиналния тракт на детето. Затова много добро измиване на всички плодове и зеленчуци, които давате на вашето дете и разбира се по възможност да не ги купувате директно от плажа.
там, където минават хората, които продават тези плодове и зеленчуци, защото първо не знаете с какъв нож са рязани, особено диня, пъпеш, това, което е обработвано, не знаете колко са били чисти ръцете на човека, който ги е рязал, и вероятността за инфекция вече става още по-голяма. Така че, когато давате каквото и да е на детето си да консумира и му го давате в ръка, разбира се, ръцете на детето трябва да бъдат много добре измити с антибактериален сапун. Вирусите, казахме, че са над 100. Но кои са бактериите, които ни дебнат през летния сезон? Бактериите, които най-често причиняват гастроентерит, това са стафилококите, стрептококите, шигелите, салмонелите и много други. Най-напред да си поговорим за стафилококите. Стафилококите по принцип причиняват гнойни възпаления. Ако те са попаднали в гърлото, могат да причинят гнойна ангина. Ако отидат по-надолу към бронхите и към белия дроб, причиняват бронхопневмония. Много често стафилококите причиняват и гнойни абцеси по тялото. И как всъщност става заразяването с стафилококи? Тогава, когато персонала, който приготвя храната на децата, някой от персонала е болен от гнойна ангина, да речем. Когато поддържа недобра хигиена, когато пипа устата си, когато говори, тъй като знаете, че пръските ни отиват на около метър и половина, тогава, когато разговаряме с някой и той е пред нас. Тогава, когато говори, когато поддържа недобра хигиена, когато се издуха в носа или е пипал в устата си и след това не е измил ръката си и пипа храната, може да я зарази с стафилококи. Тогава, когато има открити рани, в които има стафилококова инфекция и храната се подготвя без ръкавици, по този начин храната може да бъде заразена от стафилококи. Така че няколко са пътищата, по които може да се зарази детето ви от стафилококи. Другия начин е чрез ползване на общи предмети, общи прибори или пък кърпи, с които се е бърсал човека болен от стафилококи и вашето дете, да речем. Каква е клиничната картина при стафилококовия гастроентерит? Обикновено оплакванията започват много бързо, до няколко минути след консумирането на храна, която е заразена с стафилококи. Проявите са изключително бурни. Много силни болки в корема, профузни повръщания, след което започва и диария, много тежко увредено общо състояние. Колкото по-малко е детето, толкова общо състояние е по-увредено. Не винаги е задължително повишаването на температура. За щастие, ако детенцето е по-голямо или пък ако се касае за възрастен човек, стафилококовия гастроентерит отминава и много бързо, за около ден, два, максимум три. Но колкото по-малко е детето, толкова, разбира се, тежестта на инфекцията е по-голяма и, разбира се, толкова и детето ще бъде много-много по-отпаднало и ще продължи по-продължително време. Какво друго ни дебне през лятото? Много често казваме, че тогава, когато сменим местонахождението си и отидем от нашия град в друг град или пък в друга държава, страдаме от така нареченият гастроентерит на туристите или разстройство и повръщане на туристите. От какво се причинява този гастроентерит? Този гастроентерит се причинява от едни бактерии, които се наричат Escherichia coli. Escherichia coli са бактерии, които са нормален обитател в нашите черва. Но в нашите черва си имаме един определен вид Escherichia coli. И обикновено в определените географски ширини ние сме се срещали с Escherichia coli, които съществуват в тези географски ширини и някакси сме си изградили имунитет срещу тях. И дори да се срещнем с тях,
Естествено, не ни предизвикват много тежък гастроентерит. Но тогава, когато отидем на друго място, в друга държава, и там в тази държава си има техните си ешерихия коли, техните си бактерии. И тогава, когато консумираме храна, която не е добре термично обработена, или пък плодове и зеленчуци, които сме си купили просто ей така от улицата и не сме ги измили добре, или пък пием вода от нерегламентирани водоизточници, тогава вероятността да се разболеем от ешерихия коли, от техните, тамошните ешерихия коли, става изключително голяма. Така че тогава, когато пътувате някъде извън пределите на страната, е добре да пиете вода само бутилирана и от доказани водоизточници. Тоест, да не пиете вода от чешмата или просто от някакво кладенче, ако сте някъде в планината. Добре е водата да бъде проверена. По този начин ще можете, разбира се, да се предпазите от техните ешерихия коли и съответно от гастроентерит. И разбира се, отново повтарям, трябва да се храните на места, където сте сигурни, че се поддържа добра хигиена. Ами толкова за чуждите ешерихия коли и гастроентерита, причинен от ешерихия коли. Салмонелата и салмонелозата. Това е нещото, от което много се страхуват родителите и което, за съжаление, се среща. От какво детето ви би могло да се зарази от салмонела? Салмонелните бактерии са нормални обитатели в гастроинтестиналния тракт на дивите и на домашните животни. Така че салмонелните бактерии можем да си набавим в кавички и да се заразим с тях тогава, когато консумираме животински продукти, които са заразени с салмонела. Как може да стане това? Ами много често това става от кремове, които се консумират с сурови яйца. Примерно крем, в който има много хубаво, пухкаво разбити сурови белтъци. Или пък от сладолед, от млечни произведения, от месо, което не е достатъчно добре термично обработено. Какво причиняват салмонелните бактерии? Обикновено, колкото по-малко е детето, толкова по-бурна и тежка клинична картина. Обикновено с много висока температура, с болки в корема, повръщане, разстройство и в разстройството много често има примеси на слуз и най-вече на кръв. Искам да направя една скоба, че понякога и при вирусните гастроентерити може да има кръв в изпражненията. Това е като израз на алергична реакция на дразнене. Но много характерна е кръвта в диарийните изхождания при салмонелозите. Лошото при салмонелозите е това, уважаеми родители, че много често те хронифицират. Тоест, детето се е излекувало от салмонелата, то вече няма клинични оправдания, няма повръщане, няма разстройство, няма температура, но при даването на изследване на изпражнения винаги се откриват салмонелни бактерии. Тоест, детето е станал носител. И това носителство може да продължи една седмица, две седмици, един месец, два месеца, може да продължи до няколко месеца. Лошото е, че през този период това дете, което е заразоносител, вече заразява и останалите деца. По контактно-битов път, с ползване на остри предмети, по фекално-орален път, тогава, когато не се спазва добра хигиена. Изключително тревожното за родителите, че през този период те не могат да изпращат детето си на детска градина. Защото тогава, когато детето е било пълно от салмонела, естествено, че в детската градина ще искат то да има две или три отрицателни проби за салмонела, които показват, че изпражненията на детето вече са се изчистили от салмонелните бактерии. Разбира се, излишно е да повтарям, че колкото по-малко е детето, толкова инфекцията протича много, много тежко.
Има и други бактерии, които причиняват гастроентерит, но няма да се спирам на тях. Мисля, че тези три са най-честите и са достатъчни, да знаете. И сега възниква въпроса, тогава когато детето вече се е заразило, има разстройство, има повръщане, как вие родителите в къщи, домашна обстановка, може да различите, че детето има вирусен или пък има бактериален гастроентерит? Ами, за съжаление, по клиничната картина не бихте могли да различите, защото клиничната картина и при вирусния, и при бактериалния гастроентерит са изключително сходни. Това, което може до известна степен да ви наведе на мисълта, че е вирусен гастроентерит, е общото, много силно общо неразположение на детето. И ако детенцето е по-голямо и може да ви каже, че го болят кръченцата, че го болят ръчичките и че цялото тяло го боли, т.е. както казах в началото, болят го мускулите, тогава може да смятате, и има висока температура, тогава може да смятате, че детето ви има вирусен гастроентерит. Но за да можем да различим дали детето има вирусен или бактериален гастроентерит, трябва да се изпратят изпражнения за изследване. Тогава, когато в изпражненията се открият бактерии и съответната бактерия, получава се и антибиограма и по този начин ние знаем срещу какво се борим и какво е причинил гастроентерита. Така че единствено и само по клиничната картина не бихме могли да различим дали детето ни има вирусен или бактериален гастроентерит. И сега най-важният въпрос, за който трябва да си отговорим. Как можем да предпазим детето си? За тези гастроентерити, които се причиняват от ротавируси и от хепатит А, за хепатит А не се спрях, защото ние имахме специална лекция за него. Казахме там как се разпространява хепатит А, но сега само ще кажа, че хепатит А е болест на мръсните ръце и заразяването става по контактно битов път и с пофекално-орален път. За тези два вирусни гастроентерита има вакцина. Ротавирусната вакцина, която се дава през устата. Дозите се дават по схема. Дава се една и след един месец, и най-много след два месеца, се дава още една доза. Разбира се, вакцинирането трябва да стане до 6-я месец. А пък за хепатит А, вакцина може да се постави на деца след една годишна възраст. Поставя се една и след 6 месеца до една година се поставя още една инжекция. Тук вакцината е инжекционна. Така че от този гастроентерит, от това разстройство и повръщане, причинено от ротавируси и хепатита, най-добре можем да се предпазим с вакцина. И разбира се, изключително важно е личната хигиена. Измиването на ръцете преди всяко хранене. Купуването на храна само от места, където сме сигурни, че се спазва добра хигиена. По никакъв начин да не купуваме нарязани плодове и зеленчуци, оставени открити на улицата. Защото, отново повтарям, не знаете ножа, с който са рязани. Не знаете човека, който ги е пипал, какво състояние са ръцете му. Така че много са така опасностите, които ви дебнат тогава, когато купувате някакви си нарязани плодове и зеленчуци, ето така на улицата. Преди консумацията на всички плодове и зеленчуци е добре те да бъдат много добре измивани, обелвани, тези, които могат да се обелят, и след това да се дават на детето, след като сме му измили ръцете, разбира се. Изключително важно за нас, възрастните, е тогава, когато си слагаме лед в напитката, също така да внимаваме откъде е взет този лед. Защото ако леда е направен от вода, която е заразена с вируси или с бактерии, поставяйки си го в чашата, разтапяйки се в нашата чаша, по същия начин можем да се заразим. Така че
трябва много добра лична хигиена. И разбира се, за тези заболявания, за които можем да си позволим, и ваксина. Ами, толкова от мен. Понеже виждам, че са се събрали доста въпросчета, в процеса на отговаряне ще продължим и темата. И така, първият въпрос е от Ина. Здравейте, доктор Антонова. Отивайки на море с малкия ми син, винаги съм се питала къде е по-безопасно да го оставям да се къпе, в морето или в басейна на хотела. Тоест, къде е по-голяма вероятността да пипне разстройство и повръщане? Чудесен въпрос, Ина. Здравейте, Ина. Ами, това е въпрос, който много често ми задават родителите на моите пациенти. Къде, отивайки на море, къде е по-безопасно да къпят своите деца? Дали в басейна на плажа, в хотела, в който са отседнали, или пък в морето? Ами, според мен, много по-безопасно е това да става в морето. Защо? Защото морето е голямо, огромно. И каквато и бактерия или вирус да е попаднал в това огромно море, а нека не забравяме, че там има и микрофлора, там има и водорасли, които също така обеззаразяват, бих казала, водата. Да, попадайки в това огромно море, вирусите и бактериите всъщност се размиват. А пък едно детенце да има болно от гастроентерит и да посети басейна в хотела, в който сте отседнали, вие знаете, децата си разменят играчките там, контактуват много близо, плюят във водата, вируса или бактерия ще се разпространи много бързо. Там е топло, там е влажно и много подходяща среда за разпространение на вируси и бактерии. Най-подходящото място, където може да къпете своето дете, е да му отнесете надуваемо басенче и да му топлите слънчева вода. Дали тя ще бъде от чешмата, дали ще си вземете морска вода и ще оставите на слънце да се загрее допълнително, това решавате вие. Но тогава, когато по този начин сте стоплили водата, първо тя е изключително полезна за детето и най-безопасна, защото ще го лишите от възможността да си хапне някой вирус или бактерии, който е попаднал в водата. Така, ако редовно почиствам ръцете на детето с мокра кърпичка, това дезинфекцира ли в достатъчна степен ръцете му? Въпросът е зададен от Алекс. Благодаря ти за въпроса, Алекс. Но отговорът ми е отрицателен. Не. Не дезинфекцира в достатъчна степен ръцете на вашето дете. Защото, ето отново ще се върна на ротавирусите, защото всяко трето дете, което е постъпило в инфекциозна болница с гастроентерит, се оказва, че всъщност е болно от ротавирусен гастроентерит. Ротавирусите, например, са много устойчиви на външна среда и до 4 часа те могат да стоят върху повърхността на ръцете на вашето дете. И само забърсването с мокра кърпичка не може в достатъчна степен да изчисти от попадналата нечистотия ръцете на вашето дете. Разбира се, ако сте навън и просто няма как, това е добре. Мократа кърпичка или пък сапуните без отмиване, антибактериалните гелове, които има, да, разбира се, трябва да почиствате ръцете на детето си, но имате в предвид, че това не ги почиства в 100%. Най-доброто е измиване на ръцете с вода и сапун. Преди около седмица вакцинирахме дъщеря ми срещу хепатит А. Педиатърът ни каза, че другата доза ще сложим след около 6 месеца. Сега сме с една доза. Детето ми е защитено ли е достатъчно срещу хепатит А? Въпросът се задава от Симона. Поздравявам те за въпроса и те поздравявам и за това, че си вакцинирала детето си за хепатит А, Симона. Защото споменах за хепатит А. Хепатит А е болест на мръсните ръце, а децата са като прахосмукачки.
както неведнъж съм казвала. Те пипат всичко, докосват се до всичко и какво ли не слагат в устата си. И вероятността да си поставят и някакъв вирус в устата си и този вирус да бъде вируса на хепатит А е много голяма. Така че поздравявам те, че си вакцинирала детето си. Отново повтарям, ваксината може да се постави на дете след една годишна възраст. И сега конкретно на въпроса ти. Едната доза, която си поставила сега, достатъчна ли е да защити детето? В голяма степен детето ти и след поставяне на първата доза е защитено. Разбира се, в 100% то е защитено тогава, когато се поставят и двете дози. Но и едната доза, която е поставена сега, защитава, айде да кажем, в 90% детето от заразяване с хепатита. Дори и то да се срещне с вируса на хепатита, по никакъв, сега когато има една доза, по никакъв начин то няма да се разболее тежко. Другия въпрос. Здравейте, доктор Антонова. Синът ми проболетува от рота вирус. Много жалко. Бяхме в инфекциозна болница, защото боледуването беше тежко. Лекарите там казаха, че той може още веднъж да се разболее, защото след преболедуване не се изгражда имунитет. Какво мога да направя, за да го предпазя? Не мога да изживея отново този ужас. Предварително благодаря. Въпросът е зададен от Деси. Мила Деси, съжалявам, че си преживяла този ужас и че сте лежали в инфекциозна болница с ротавирусен гастроентерит. Какво можеш да направиш да предпазиш своето дете? Всички тези общи съвети, които дадох. Разбира се, много добра хигиена, измиване на ръцете, пиене на вода само от минерална вода, която е подходяща за бебета и малки деца, да не лапа всичко, което намери по пътя си и, разбира се, късно е вече за ваксина. Ваксината може да се постави само до 6-месечна възраст, но това е лошата новина, че детето ти още веднъж, ако се срещне с рота вируса, може да се зарази от рота вирус, но пък добрата новина е, че той, ако се срещне отново с рота вируса, той ще се преболедува много, много леко и ще премине само с единични диарини, изхождания и повръщане, т.е. няма вече да има такова тежко боледуване. И защо се получава това? Защо след преболедуване от ротавирус не се получава защита, а след вакциниране се получава защита? Това е така, защото ротавируса много силно уврежда лигавицата на тънките черва. А 80% от нашата човешката имунна защита се намира в тънките черва. И тогава, когато те са увредени, тогава не можем да си създадем и добра защита. И всъщност, преболедувайки първия път от ротавирус, се създава защита, но не в 100%. И вероятността детето отново да се зарази от ротавирус става изключително, изключително голяма. Така че, хубавата новина е, че вече няма да преживееш този ужас с тежкото преболедуване. Как можем да лекуваме разстройство и повръщане в къщи? И още един въпрос, който е разстройството и повръщането ни съпътстват почти всяко лято при почивката ни на море. Какви лекарства трябва да носим при пътуването на море? Предварително благодаря. Този въпрос е зададен от Мария. И друг въпрос, който може би общо ще отговоря на тях, защото те са свързани. Колко и какви течности можем да даваме на детето с разстройство и повръщане? Така, значи,
как можем да лекуваме дете с разстройство и повръщане в къщи и колко и какви течности можем да даваме на дете с разстройство и повръщане. Тези два въпроса са свързани, така че ще отговоря общо на тях, заедно на тях. Как можем да лекуваме детето си в къщи, което има разстройство и повръщане? Ами, надявам се да не се достигне до този етап да се лекувате детето си, но ако вече се е стигнало до там, какво можем да направим? Тогава, когато детето има разстройство и повръщане, когато има гастроентерит, то обикновено е с температура. Така че основните приеми, които трябва да приложим, е засмъкване на температурата. Температурата е добре тогава, когато има разстройство, да не се слагат свещички в дупето, защото те допълнително ще засилят разстройството. Добре е с мокри кърпи, с влажни обивания или дори да заведете детето в банята и да го полеете с точно толкова топла вода, с каквато го къпете по принцип. Това е достатъчно, за да го охладите. Така че смъкване на температурата и, разбира се, методи и даване на течности, с които да запълните този липсващ обем, който детето губи с разстройството и повръщането. С разстройството и повръщането детето губи много електролити. Губи калий, губи натрий, губи хлор, така че е добре през целия период, в който детето има разстройство и повръщане, да се дават рехидриращи течности. Така че хидратирането на детето, рехидрирането на детето е изключително важно, за да не се обезводни. В аптеките продават рехидриращи прахчета, които се разтварят в около 200-250 мл. Вода. И тогава, поставяйки ги в вода, се дават по-малко и начесто на детето. Непрекъснато. Минерална вода, чай от шипка, чай от кора, от нар. Те действат много добре затягащо при децата. Тези рехидриращи разтвори, за които говорих. Или просто минерална вода, която е подходяща за бебета и малки деца. Ниско минерална. Непрекъснато по-малко. През 5 минути по една две глътки. По никакъв начин не бива да давате голямо количество вода наведнъж на вашето дете. Защото тогава, когато му дадете да избие 40-50 мл наведнъж, имайте предвид, че детето ви ще повърне отново и това ще предизвика отново болка и куркане на червата му. Така че основното нещо е смъкване на температурата и даването на достатъчно количество течности и рехидриращи разтвори. Основното нещо, което трябва да запомните, че тогава, когато детето е с разстройство и повръщане, всичко се дава на малки порции и начесто. През 4-5 минути по 1-2 чайни лъжички, която е не повече от 5-10 мл, след 4-5 минути давате отново, за да може постепенно да го уводнявате. Другото, което трябва да давате на децата, е и таблети или прахчета против разстройството. Това е също изключително важно. За съжаление, тук не мога да ви препоръчам определено прахче или определени таблети, които да давате, за да потиснете разстройството и повръщането на своето дете, но консултирайки се с вашия лекар, вие ще можете да знаете кои са те. Има таблети, които се дават две таблети еднократно при първите признаци на разстройство и след това сутрин и вечер по една в следващите дни. Има и прахчета. Разбира се, не трябва да се забравят и пробиотиците, особено в периода, когато вече разстройството и повръщането в достатъчна степен са намалели. Така че неща, които ще попълнят липсващия обем, натрия, хлора, калия, който децата губят с разстройството и повръщането, т.е. рехидриращи течности, таблети и прахчета против разстройство и повръщане.
за повръщането. Отново казвам, тогава, когато има разстройство, не е подходящо да се слагат каквито и свещички да е в дупето. Добре е всичко да се дава през устата, на малки порции и много начесто. Искам да запомните един принцип, че тогава, когато сте вкъщи и детето има диарийно изхождане, след всяко диарийно изхождане трябва да се дава допълнително количество течност. Тогава, когато детето е до 2 годишна възраст, след всяко диарийно изхождане трябва да се дава допълнително от 50 до 100 мл. Допълнителна течност. Разбира се, след всяко диарийно изхождане. Разбира се, не наведнъж, както казах, на малки порции. А тогава, когато детето е след 2 годишна възраст, течността, която трябва да се дава след всяко диарийно изхождане, е от 100 до 200 мл. Отново повтарям, на малки порции, не наведнъж. Изключително важно при разстройство и повръщане е храненето. Не трябва да се спазва хранителния режим, който детето по принцип е свикнало. Знаете, че вие го храните, да речем, 4 пъти или 5 пъти на ден. Детето се храни по-малко и начесто, без да се спазват часовете за хранене. Изключително важно е да знаете с какво да храните детето. Най-полезното нещо в първите 1-2 дни от разстройството е без лактозното мляко, ако детето е на изкуствено хранене. Ако детето е на карма, най-подходящото нещо, разбира се, е майчината карма. Слагате го начесто, за кратко на гърдата. Майчината карма му дава всичко. Разбира се, вие ще трябва да внимавате с какво се храните през този етап, защото каквото се храните вие, това давате на детето с кармата си. Така че, или карма, или безлактозно мляко. И ориз, оризова каша, сварен ориз, оризова вода. И едва по-късно вече включвате препечена филийка, хляб или сухар, солети, обикновени бисквити и постепенно детето се захранва при отзвучаване на симптомите на разстройство и повръщане. Но основното е всичко, което давате по-малко и начесто. Преди години имаше една тенденция да има една такава 24-часова пауза, т.е. детето има разстройство и повръщане, 24 часа то не трябва да се храни. Сега се смята, че колкото по-рано е захранено детето, толкова по-бързо то се възстановява, защото му даваме енергия и организмът може да се бори срещу инфекцията. Така че на въпроса колко и какви течности отговорихме и въпроса колко и какви течности. Този въпрос беше зададен от Ани. Благодаря ти за въпроса, Ани. А въпросът зададен от Галя. Как можем да лекуваме разстройство и повръщане в къщи? Това е, което мога да кажа по този въпрос. И другия въпрос, който до известна степен е свързан. Разстройството и повръщането ни съпътстват почти всяко лято при почивката ни на море. Какви лекарства трябва да носим при пътуването си на море? Предварително благодаря. Въпросът е зададен от Мария. От отговора на предишните въпроси стана ясно, Мария, че задължително трябва да си носите сироп или таблети против температура, защото много често разстройството и повръщането са съпроводени с висока температура. Трябва да си носите таблети или прахчета против разстройство. Това е задължително. Да си носите най-често капки. Има такива капки. Не мога да им кажа името, разбира се, които са антиеметични или против повръщане. Така че неща против повръщане, против разстройство и против температура е задължително да носите. Може да си вземете и вода, която знаете, че детето ви пие. Ако случайно не намерите тази вода там, където отивате на почивка. И другото, което трябва да носите, е рехидриращ разтвор. Прахчета, които съдържат натрий, калий, хлор, които казахме, че се разтварят в около 200-250 мл. Вода.
За по-голяма пълнота, ако детето ви не е на кърма, може да си вземете и безлактозно мляко и безмлечна оризова каша. Така че това са нещата, които е добре да носите, за да може да сте подготвена още при първите симптоми на разстройството и повръщането да действате. И още един въпрос, който ще бъде последен, защото времето ни доста напредна. Как можем да различим дали разстройството и повръщането е причинено от летен грип или пък е хранително натравене? Има ли разлика в лечението? Чудесен въпрос, Радост. Нужно е да отговоря на него, защото така летния грип е понятие, което е придобило гражданственост. Иначе в медицината понятие като летен грип не съществува. Това всъщност под понятието, общото понятие летен грип, влизат всичките тези 100 вируса, за които говорихме, ентеровируси, които причиняват разстройство и повръщане. А какво представлява хранителното натравяне? Всъщност хранителното натравяне се причинява от бактерии. Тогава, когато храната е стояла продължително време на слънце и е кацана от мухи, които не знаем къде са кацанали преди това, и под влияние на високата температура се създават условия за развитие на бактерии, а пък бактериите отделят токсини и всъщност хранителните натравяния са натравени от токсините, които отделят бактериите, които са в хранителните продукти. Така че всъщност въпросът е как можем да различим и има ли разлика в лекуването на вирусните или пък на бактериалните гастроентерити или бактериалното разстройство и повръщане. Да, има разлика в лечението до известна степен. Всички тези общи правила, които казах, за рехидрирането, за диетата, за допълнителното количество течност, което трябва да се дава след всяко диарийно изхождане, всичко това важи и за вирусните, и за бактериалните гастроентерити. Но тогава, когато става въпрос за бактерии, вече при бактериалните гастроентерити много често се налага да се пият и определен вид антибиотици според антибиограма. Защото за да установим дали един гастроентерит е бактериален или вирусен, трябва да се направи изследване на изпражненията. И тогава, когато се откриват бактерии, се дава антибиограма от микробиологичното изследване и по тази антибиограма, за да убием бактериите, трябва да дадем и антибиотик. Това е разликата в лечението на бактериалните и на вирусните гастроентерити. Ами аз много ви благодаря за интереса към темата, благодаря ви за зададените въпроси. Горещо се надявам да имате едно прекрасно лято, в което да не се срещате с симптомите повръщане и разстройство. Пожелавам ви хубаво лято и до нови срещи!